Мисията на Livegood, както казах, е да даде на хората висококачествени, топ продукти на достъпни цени. Какво стои за това? Тъй като те са били в мрежовата индустрия не е нищо друго, освен един бизнес модел, който позволява продукти от компания-производител да бъдат придвижени до крайния потребител чрез хора като нас, партньори, които ги споделят от уста на уста. Защото преди това, начина по който продуктите са се придвижвали, а това и сега го има в нашия свят, в търговията на дребно, продуктите от производителя, за да стигнат до търговската мрежа, преминават през много посредници. Търговци на едро, на дребно, логистики, складове и така нататък, реклама, за да може тази стока, стигайки до магазина, вече да е по някакъв начин рекламирана, за да може някой да я потърси и да си я купи. Но нали разбирате, че докато се придвижва от производителя до крайния клиент по този начин, цената на стоката многократно бива натоварена, тъй като всички тези посредници по мрежата, по редицата, от производителя до крайния клиент, слагат своята надценка. Всички разходи и, разбира се, някакви проценти за печалба. Когато започват мрежовите компании, това е далеч назад във времето, почти вече 100 години, както знаем, Amway вече на 90 години, те въвеждат този нов, различен за тогавашното време бизнес модел, да се избягнат посредниците по пътя и стоката от производителя да стига до крайния клиент чрез популяризирането й от уста на уста. И тогава те канят хора като нас, партньори, дистрибутори, които тръгват да споделят тези продукти и тази възможност. И по този начин средствата, парите, които иначе се разпиляват в посредниците, компанията предлага на своите партньори, дистрибутори, като комисионни, като бонуси за тяхната работа. Да, това е един добър бизнес модел и днес той работи. И всички ние знаем, че мрежовите компании до сега се развиват много бурно и бележат голям ръст. Те имат големи стокообороти и особено след като дойде COVID и хората бяха затворени в къщите си, не можеха да излизат, не можеха да дишат и да се хранят свободно, започнаха да работят от дома си, да контактуват само онлайн или по телефона. Този начин на придвижване на продуктите стана особено популярен. Но това, което предизвиква едно явление, което се забелязва напоследък и се превръща наистина в тенденция, един спад на стокооборотите на тези компании, и то сериозен спад с повече от 20%, това е така, защото хората се задъхаха и нямат достатъчно средства, за да си позволят техните продукти. Знаем, че в сегашния свят ние живеем в множество кризи, сплетени една в друга. Политически, икономически, войни, финансови кризи. Много хора загубиха работата си, навлезе изкуствения интелект и нямаме достатъчно средства понякога дори да се справим с ежемесечните си разходи, камо ли да отделим пари, за да бъдем здрави. А това не бива да бъде така. Именно поради тази причина Бен Глински и Нодер Хазан, собственици на нашата компания, предприемат тази сериозна стъпка и правят всъщност нещо революционно. Livegood се превръща в пионер на пазара на мрежовата индустрия, защото те правят така, че висококачествените, органични, природни, бионалични продукти да достигат до хората на цена с няколко долара само по-скъпа от производствената си цена. Ще направя това сравнение. Ако в една мрежова компания продуктът излиза от производствената база, примерно на стойност 10 долара, за да стигне до крайния клиент, тази цена бива натоварена
понякога 10 пъти. Продуктите, които се предлагат от мрежовите компании, са висококачествени, но цената на един продукт, който е излязъл на $10 от производствената база, често достига 60, 80, $100 и повече. Защо е така? Защото освен нормалните разходи, данъци, мита и така нататък, в цената на този продукт биват добавени процентите, които мрежовата компания предлага като бонус на своите партньори, дистрибутори. Така че, когато в една мрежова компания ни казват, заповядайте, станете партньори, ние ще ви дадем 60-70% бонуси, тези бонуси няма откъде другаде да дойдат, освен от прекомерно натоварената цена на продуктите, които ние самите споделяме, промотираме, в крайна сметка продаваме. Освен това, мрежовите компании ни превръщат самите нас в потребители, като ни казват, че ние самите трябва да бъдем продукт на продукта, за да можем да го споделяме и да спечелим доверието на хората. Но покрай това, компаниите ни натоварват с изискванията си за стокооборот ежемесечен, за лични активности от наша страна, за квалификации, които ние трябва да покриваме, за да получим бонусите си, включително и тези пасивни бонуси, които често ни обещават, за да получим някакъв пасивен бонус от компанията, мрежовата, с която ние работим, ние всъщност трябва да бъдем доста активни. Трябва всеки месец да покриваме някакви квоти, някакви изисквания, точки, пиви, сиви и така нататък, за да си получим бонуса. Ако не направим това, ние просто не можем да получим бонуси и не можем да получим така наречения си пасивен доход, който всъщност изобщо не е пасивен, щом за него е необходима ежедневна, ежеседмична, ежемесечна активност. Нали?